Аз съм Любен Рапчев и като по-буйна натура от малък съм желал винаги да бъда някъде на прогресивна страна със свободно развитие, да се проявя желанията, които имам и желая да направя. И с много трудности и успехи успях да на 26 години да стигна до Съединените щати, където с много трудности, падания, ставания, борбеност, което са описани и тук, в което е кристално ясно, че нямаме време за хленчени, за малодушие, а живота е пълна борба и за да успееш, трябва да я водиш тази борба. Рак победител. След като станах мултимилионер, винаги ми е било в България много мъчно и много тъжно, защото е в този състояние. Като имаме предвид, че са много поколения в моя род, които са бизнесмени, и то най-вече в винопроизводство, и той нещо пропада по събития международни и каквито и да са. Не съдя никого, просто трябва да се възстанови и което е било, и което е било хубаво. Преди 15 години съм в България тук и се стрема да донеса някакви изменения, някакви подобрения в мисловността. Тук, където сме в момента, преди 15 години е джунгла. Просто постанна от всички страни джунгла. Тук от римско време се е гледало вино и вечно се е гледало вино до днешни дни. Идваха френски експерти, и то и ни от най-добрите, и казаха, че имаме разкошен теруар. Междувременно нещата в той, което движим, не получаваме подкрепа, а напротив. Има нещо, което завис вътрешна, когато дигаме морала на всички, материалното състояние на всички, имиджа и най-важно самочувствието, което те имат. Вече с гордост могат да кажат от кое село са, а не да се крият. България, защото който е българин, любовта към него остава към България. България е магическа страна, безкрайно красива. Не го забравяйте, безкрайно красива. Аз няма да изоставя, защото вече съм... Аз съм влюбен, тук съм роден, тук е простора. Тук е мечтата на живота.